Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на два въпроса, които изпратил Светослав Атаносов. Първият въпрос е свързан с това дали е възможно да се направи нещо като втора дивизия във Формула 1, като последните двама или трима от редовния сезон да изпадат, да се направи някаква вътрешна битка за титлата и така нататък, или подобни идеи са доста смели. Значи, доколкото познавам начина, по който се взимат решения във Формула 1 в момента, настроенията, които витаят в падока и всичко това, което се мисли като промени в спорта, изобщо няма подобни намерения. За въвеждане на битка, примерно на отборите с по-ограничени ресурси, за правене на някакво състезание между водещите, някакъв супер финал, редовен сезон и така нататък, няма как да коментираме подобна тема, при положение, че тя наистина абсолютно не стои на дневен ред, защото това би променило, как да кажа, цялата философия на изграждането на веригата от състезания Формула 1, която е създадена още през 50-та година, с състезания, които дават равен брой точки, различни участници и така нататък. Вероятно след ерата Бърна и Екълстън може да има нещо подобно, но за сега това е твърде далечно и наистина много екзотично, интересно, дето се казва идеята е, според мен е прекрасно. Следващата тема е свързана с участието на така наречените платени пилоти, които участват в формулата, като въпрос е не ли по-добре за отборите да търсят някакви други решения, освен самите платени пилоти, как в миналото пилоти са постигали значителни успехи, които са изкарвали дълги сезони в Формула 1 без да имат някакви, кой знае какви резултати. Значи темата за платените пилоти пак е свързана с организацията на спорта и не винаги платен пилот означава слаб пилот. Значи самия Ники Лауда преди, мисля, две години или година и нещо, направихме един специален материал за началото на кариерата на Ники Лауда. Ники Лауда започва участието си във Формула 1 като платен пилот. В смисъл той плаща на Марч, за да го ангажират да участва в Формула 1, като парите, които взима на заем с някои гаранции от Райфайзен банк и така нататък. Много е интересна цялата история на участието на Ники Лауда, примерно във Формула 1, който действително е платен пилот. И то платен пилот по същия начин, по който в момента е Филип Насър с пари от някаква банка. Не е задължително някой, който започва своето участие във Формула 1 с намерени от някъде пари, които са дадени на отбора, да не постигне резултати в своята кариера. Това от една страна. От друга страна, начинът по който се взимат пилотите в момента в формулата е такъв, че наистина по-малките отбори се нуждаят от тези средства, които спонсорите на пилоти им предоставят, за да могат да съществуват. А пък спонсорите са склонни да дадат тези пари на отборите, защото вярват в един или друг пилот или защото, примерно, семейството му има някакви страхотни връзки, както е да речем случая с Естебан Готиерес или до някъде с семейство Перес, както беше с Педро Динис, на когото баща му беше представител на Пармалат в цяла Бразилия. Така че това не винаги е лошо. Значи проблема дори не е в това, че има платени пилоти във формулата и че някой се опитва да инвестира в даден състезател и да подпомогне неговата кариера. Проблемът е в това, че няма други нови състезатели. Смисъл, на времето отборите, малките отбори, опитваха да вземат талантливи пилоти от по-малките състезания и по този начин да покажат собственото си ниво. Като разполагайки с един талантлив пилот, те демонстрираха качествата на отбора, качествата на колата, която правят по този начин, привличаха спонсори, които са извън тези, с които да речем конкретния пилот има някакви връзки. Сега този механизъм го няма и този механизъм го няма и в малките формули. Това е още по-голям проблем. Не само във Формула 1. Значи, на времето, когато примерно Раут ангажира Артон Сена или в някакъв такъв период от време Ван Даймен, примерно участва с някои от моите пилоти,
целта е да вземеш пилот, който да покаже качествата на твоите коли, за да имаш още много клиенти, млади момчета, които да дойдат и до година да си купят шаси от теб или да искат ти да поддържаш тяхната кариера в един-два сезона. Сега нещата вече не стоят така в по-низките нива на спорта. И оттам още се започва с плащането, с спонсорите и картината малко се обърква. И затова Алонсо каза преди няколко години, че в момента в Формула 1, изобщо в най-висшите нива на автомобилния спорт, не са най-талантливите момчета. Онези в картинга, с които той се състезавал, отдавна са в различни други сфери на живота, не са в автомобилния спорт, защото не са имали начин, по който да намерят средства, с които да се развиват. И от тук вече, може би, в някаква степен може да се говори за това, че има изменение в нивото на спорта. Иначе това, че има пилоти, които не показват най-добрите качества или най-добрата скорост, винаги има такива спрямо останалите, но дълго време остават в Формула 1, това вече е свързано и с други неща, като опит и като комуникация. Примерно състезатели като Дженсен Бътън, като Маса в момента са полезни за отборите си не толкова с чистата си скорост, колкото с комуникацията, колкото с познанията си, с начина на развиване на техниката, който е много ценен за отбора, защото каквато и технология да има в момента, в крайна сметка пилотът е този, който дава крайната оценка и който дава насоката за това дали решенията са добри и какво може да се очаква от тях в бъдеще. Така че дълга е темата и много интересно. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.